И здравейте, хора! Днес сме тук. Днес тук съм създала нов свят и ще играем Survival! Да! Гледам да бъдем максимално близко, за да ни чувате, защото в последния клип някой се оплака, че е бил много слаб нейния глас. Точно на последния ще намаля малко. Тая песен е готина. Ти колко дърва събра? На мене ми излезе реклама. И пак не съм. Ще търсим ли друго бая? Аз имам някъде 10. Аз искам направя да отидем към пустинята. Чакай да събера дървото. Опа. Кой има кол? Кой е сега кол? Сега един колкош. Прасио. Влада го пребим. Аз един удар ти втория. Сега нещо праси. Ау! Извинявай. Аре, идваш ли? Ма той с крандата не дропна. Освен експи. Не, нищо не дръпна. Ох. Малко експи само. Ох. Следвай мен. Да те следвам. Да, мой свет. Ама аз вече изгубих цяло бутче. Чакай! Обърни се! Няма. Крави, овце! Ти беше... Кравите, аз тъй овцете. Биха под водата. И дропна вълната на най-долната точка. О, майко, човек, спра съм гладна. И аз съм вече минус 5 хъгър. Аз съм минус 2. Я ще сурова храна. Не мога да я ударя. Майко, лепнах. Лепна, леп. Нищо не мога Чакай да... Мария! Виж. Това било тук. Извинете, хора, просто много се изплаших, направо побелях. Ей! Ей, да не почна аз с тебе! Ох, човек, аз не мога. Човек, къде са? Бутчетата! Абе, дай ги! Аз съм на 3 хънгър. Яш, бе. Ще кажа, ах, си свиня, мраз. Нищо не ми даде. Знам, че трябва да ядем сурово, но просто няма какво да се прави. Ари бе, я же го бе. Аз го изядах. Овц! Село, май! Не. Връх. Връх Пирин. Къде си? На другия край. Аз имам залегло, не знам за теб. Те тук са точно за едно легло. Не, за едно легло и една вълна, така съм ги. Не знам за теб, аз имам легло. Не знам за теб и аз имам дърво. Аз пък дърво.
Ханя! Чакай. Отрепи кокошата. Къде хукна на свиньо? Извинявайте, че трябва да използвам такива думи. Просто тъсма и тъсва. Димера. Не е срам, нищо не трябва. Тази дропна едно. Моята дропна две. Гледаш ли? Не. Ще взема ти ми не трябва. Свиня. Убия. 2. Ханю! Аз пак съм минус 4 хангар. Аз съм минус 1,5. Извиняй, без искам. Мислиме за свиня ли? Да. Тази розова кожа. Чакай малко, прибивам. Умбре, аз съм минус 3 сърца и минус 5-6 хангар. Пази се там! Мръдни оттам! Сега ще правя кирка и почвам да такова. Поставя го. Нямам 26 дърво. Аз имам 13. Лепи се починам. Да. Аз ще си направя легло. Yes. Ще го Колко е щупя. първото, което не се щупи? Аз нямам съм кирка. на 3,5. Аз няма да правя кирка. Дървена. Не бе, напред да имам повече кабел. Ой. Извинявай. И направи ли? Не, просто си Добре, такова не, дървото. Де да правиш? Такова си дървото. Може да направя 49 бутона, значи имам 49 дърво. Дай ми кирката. Дай ми кирката. За малко ми трябва. Не. Така. Печка. Еми добре. С моите. Извинете за миналият епизод, че беше такова. Ако ме питаш мен, тук си направих къща заради този кол. Добре, аз имам кола. Къщата да живи. Ще го подим в къща. Да, става. Ама на ъгъл. Нищо. Аз ще правя на дърво. Я ми дай краш. Бенджо. Ще направя врата. Jungle door. Де да знам. Да, Миши имаме така врата. някъде. Добре, слагай си в някой ъгъл. Да спим първо заедно. Няма този път да имаме разделни стаи. Чуй ли ма? Просто ще се слагата на разделни.
Аз готова. Аз готова. Два честа. Имам 2. Ние хора обичаме да спрем нещо нощни шкафчета. Да. Кастовен картотел. Да си слагам ли чест? Да, дай изпиши един на мен тук. Уф. Ето. Тъй къде е печката? У мен ли е печката тя? Да. Добре, у мен е печката. Тъй сега ще сложим да се пече. Как бяхме го сложили ние? Значи виж къде ще е печката. Печката ще е... Тука? Не. Пази се от тук. До бенджа. До бенджа. Какво правиш? Мина? Не. Мазе? Да. Как познах? Обичам да правя мазе. Еми не можеш да се мазе. Ами сега ще направя аз торчи. Лепстик. Имам 8 торчи, ще сложа тук един. Когато е готов ми кажи. Ще се наям. Ето ти храна.